Марков. Тази вечер мой гост е Борис Димитров, собственик и изпълнителен директор на Кредит Навигатор. Ще коментираме какви са очакванията за имотния пазар през новата година и ситуацията с кредитите в условия на по-високи лихви. Здравейте и добре дошли. Здравейте, благодаря за поканата. Благодаря ви, че сте тук. Излезе тая седмица коментар от НСИ, които категорично казват, че цените на жилищата няма да вървят надолу. Да, обаче, като погледне човек какво се случва в Великобритания, например, Лондон, шведския пазар на недвижими имоти буквално се срина с около 20%. Така, същото се случва в Дания, в други държави. Каква е логиката у нас цените да не падат? Да се чуди как не си са стигнали. Как не си са стигнали до този извод? До този извод. Най-вероятно логиката, която те използват, е инфлацията и това, че поскъпването на редица материали така иначе води до естествено поскъпване на недвижимите имоти. Сега нещо, което, ако можем да разделим годината 22-а на... Тя по-скоро е на две третини и последна третина. През първите две третини, говорим до септември месец, независимо войната в Украина, нямаше никакво отражение на цените на недвижимите имоти, на активността на пазара на недвижимите имоти. Даже напротив, търсенето беше много така активно. Много хора купуваха имоти с цел и да предпазят средствата си от инфлацията, но някъде може би с първото повишаване на основният лихвен процент на Европейската централна банка. Започна говоренето, че периода, който се случваше от 6 месеца и 9 месеца по-рано вече в Щатите, в Англия, в Австралия, предстои да се случи и в Европа. Започна много говорене, че може би ще има увеличаване, предстои увеличение на лихвените проценти, респективно намаляване на търсенето на недвижимите имоти. Да, ма от друга страна, в условия на растяща инфлация, някак си е по-добре да имаш кредит. Защото лихвите към банката са по-ниски от инфлацията. Ами това е така. Зависи обаче в какъв... Зависи от кредита. За какъв, да, за кредит и за какъв интервал от време правим анализа, защото отново, ако трябва да върнем назад през 2008 година, много клиенти тогава, тегляйки кредити, към момента на теглянето изглеждаше чудесна сделка, но в уравнението липсваха неизвестни от типа на какво би се случило с моите доходи, дали няма да има намаляване, дали мога да си изгубя работното место, което ако се случи, вече ги поставя в много неизгодна позиция. То е едно да си спасиш парите, но пък утре, ако ти не можеш да си обслужваш кредита, е още по-лошо. Така че цялото това говорене, което започна с повишението на лихвените проценти и около това какво ще се случи с недвижимите имоти, може би самите агенции на недвижими имоти, особено големите, започнаха да усещат известно забавяне в броя на сключваните сделки. Търсенето продължаваше да бъде високо. Говорим за вече септември-октомври. Търсенето продължаваше да бъде високо, но до сделки не се стигаше така често, както в началото на годината. Сега ние се опитваме да си ги обясняваме нещата. Знаем, че те са фази, през които преминава пазара. Първо, намаляват броя сделки, след което за да все пак продавачи, които са притиснати, имат необходимост да продават, може би правят и корекция на цените, което между другото се и случва. Но тук отново трябва да разгледаме многопластово ситуацията. То зависи от корекцията. Понякога са символични корекциите, понякога са по... Честно казано, ако може би откакто 2020 година с всичките тези помощи, които се изсипаха в икономиките, подкрепа на хората с COVID, след COVID-епидемията, цените на имотите в България пораснаха в някои квартали и над 50%. А в момента в рамките на две години. В рамките на две години, по-малко, да. По-малко от две години. Дори по-малко, да. А в момента говорим в песимистичен сценарий свиване на цените с порядъка до 20%. Така че, пак претеглено, имаме един много добра инвестиция. Ако някой преди две години е купил имот и дори сега да падна 20%, той ще си остане приблизително 20-30% на плюс. Да. Така че много е относително, много е важно и кой кога се включва в този пазар. Важно е дали сме купувачи, дали сме продавачи на този пазар, защото
Това, което наблюдавахме, е, че цените ставаха толкова високи, че много така, групи от работещите хора не можеха да се позволят имот, особено за по-младите хора, които нямаха и достатъчно спестяване. Те просто оставаха изолирани от пазара на недвижими имоти или трябваше да търсят някакви варианти с максимално финансиране, с помощ. Кажете ми, какъв беше средния профил на купувача? Кой предизвика този бум всъщност? Това са хора с много пари, на които им писна банките да им взимат такси да. Различни, за това, че си държат парите в банките. Честно казано, говоря нали, от наша гледна точка, това, което ние видяхме, бяха предимно млади хора, между 30 и 45 годишна възраст, ако нали, това все още се бори за млади. Хора, които имаха известни спестявания. Най-основната им потребност на тази група хора беше или първо жилище, или искаха да си разширят своя имот. Ако имаха съществуващо жилище, искаха да си купят по-голямо. Впоследствие се включиха вече и така наречените инвеститори, които купуват с цел да задържат. Искам да си запазя парите от инфлацията, така че не мисля да ми стоят парите кеш. Предпочитам да това, което имам да го вложа като самоучастие с допълнителен кредит евентуално и просто да проследя пазара на недвижими имоти, как ще се движи във времето, било то да го дам под найем или не го давам под найем, защото там има една статистика, сме си говорили с вас за така наречени тъмни прозорци. Знаем жилища, цели входове, които седят на тъмно продадени, но това така е, че не са жилища, които са на пазара. Това са просто вид инвестиции на хора с възможности и се изчаква просто удобен момент да бъде реализиран. Така че отново на въпроса ви какъв беше профила на клиентите, това са работещи хора в активна работна възраст, които искаха на първо време да задоволят собствени жилищни нужди, да разширят площа, в която живеят. За сега, както знаем, заедно с инфлацията през 2022 година при много сектори доходите пораснаха чувствително. И това бяха хора, които просто решиха да преместят категорията жилище вече към по-луксозният клас имоти. Така че това е една общо казано профила. Също, което е много важно, което видяхме, че през 2022 година тук се връщаме вече и на жилищното кредитиране. Средният размер на един жилищен кредит порасна с повече от 30%. Специално при нас дори за 2021 средният размер на жилищен кредит, който беше теглен с наше съдействие, беше около 190 000 лева, а за 2022 вече 270 000 лева. 270 000? Да, среден размер на кредита. Това като 30 годишни ипотеки ли са? Най-често това са 25-30 годишни ипотеки, да. Точно така. Сега, нали, с ясна оговорка, че дори когато и клиентите теглят кредит, а те предпочитат да имат някакъв месечен комфорт в семейния бюджет, така че разсрочват кредита за максимално дълго. Те знаят, че след 12-тия месец такса за предсрочно погасяване няма. Така че ако имат възможност, било то еднократни бонуси или се реализира някаква продажба на наследствен имот или каквото и да е, те са свободни да погасяват частично или цялостно своят кредит. Така че това беше по-предпочитания сценарий от нашите клиенти, да се тегли по-дълъг срок, с възможност да вноската да бъде максимално ниска. Тия 270 000 средна ипотека, за които ми говори, те за страната ли се отнасят или за София? Предимно за София говорим. За София говорим. Макар, че така през 22-а година градове като Пловдив, Бургас също, Варна, също много се отличиха с чувствително повишаване на цените на недвижимите имоти. Нали, не беше... По-скоро беше немислимо в Бургас имоти, които да достигат от 2600 до 3000 евро. Е, вече има такива, дори и в Бургас, което е много висока цена. Също така през 22-та... Една морска панорама може сериозно да повиши цената. Точно такъв и случай, да, за тези кооперации, които се построиха. Нещо, което също прави впечатление, че... Така, доста повече са бройките на хората, които теглят кредити над половин милион лева. Което е разбираемо, защото в крайна сметка през тази година, ако човек иска да си купи в, така да кажем, среден квартал в София, поне тристайно жилище, тя цената е около 200 000 евро и нагоре. Така че точно това, което си говорихме в началото,
просто цените на имотите страшно много пораснаха през 2022 година, така че дори и сега да предстои някаква корекция, то до някъде и някакъв пък и шанс на тези кандидат-купувачи, които ние сме имали не един и двама клиенти, които просто търсят, но бюджета, който имат и вноската, която могат да се позволят, просто не отговаря на цените на имотите. И казваме, ние на този етап не можем да се включим в пазара, ще изчакаме. Така че пък ето, нали, може би идва и техния момент. Ако дай Боже, аз твърдо вярвам, че това трябва да стане на всяка цена, а България стане член на еврозоната, това ще дигне ли цените на имотите отново още нагоре? Защото се е случвало в други държави. Точно така, като че ли това е консенсуса и това някои инвеститори ги кара да продължават да бъдат активни, че приемайки еврото, когато и да се случи това, ще бъде допълнителна подкрепа за цените на имотите. И може би, тъй като пазара в момента е в много интересна фаза. Значи, ако човек е оптимист, може да намери достатъчно причини да си подкрепи своята теория, оптимистична теория за пазара на недвижими имоти, за лихвите по ипотечни кредити. Също обаче е валидно, ако и човек е песимист. Нали, има достатъчно много индикации, които ние долавяме, както започнете в Великобритания, в Щатите, в други държави, в Европейския съюз, където като Чили, там така се наблюдава вече едно прегряване и започва някакво охлаждане в България. Все още в този процес се забавяме. Категорично трябва да кажем, че макар и повечето агенции за недвижими имоти и банки, ако щете, и нотариуси, това, което на нас не връща като обратна информация от пазара, е, че броят сделки намалява. Но оборотите, които се правят от единица сделка, т.е. сумите вече, тъй като са по-високи, компенсират броя сделки и затова всички участници на този пазар, от агенции за недвижими имоти, през нотариуси, банки, кредитни консултанти, изпращат една рекордна 22-а година с много въпросителни как бих се развили нещата през 23-та. Сега също има един фактор, който много не се говори, но според нас ние сме го виждали през 2008 година. Дали цената на имота ще поскъпне с 5 или 10%? Дали лихвения процент ще порасне с процент и половина? Не мога да кажа, че това са най-естествено, че влияят. Това са фактори, които влияят на вземането на решение от даден клиент. Но за тези, които в крайна сметка имат потребност да купят, за тях много по-важно е перспективата в работната им заплата. Тоест, какво се случва с заетостта в страната? Дали започва да се говори, че все повече работодатели забавят темповете за назначаване на нов персонал? Дали започва да се говори за освобождаване на съществуващи служители? Какво ще се случи с работната заплата? Ето, това е нещо, което също много-много влияе върху решението на хората дали да влизат на този пазар или не, защото в момент, в който много съществуващи кредитополучатели би могло да ги връхлети перфектна буря, а тя е забавянето на търсенето на пазара на недвижими имоти да доведе до принуда на продавачите, тъй като пък поради някакви си техни причини, те трябва да продадат да реализират своето жилище, да почнат да понижават цената, което се случва вече в някои квартали на София, по-крайните, разбира се. Те да започнат да понижават цената, лихвения процент да се увеличи, така че да направи непосилно изплащането за дадени кредитополучатели вече на изплащането на кредита им. И всичко това може да, в крайна сметка, така да окаже влияние, че да на практика да замрази търсенето съвсем. Продавачите кога започнат да продават и ако собственици на кредити се видят принудени да продадат своите жилища, да ги изкарат на пазара, поне да го кажем така, и това допълнително би ускорило този тренд на понижаване на цените. Но отново, в момент предстои да видим, защото и неяснотите като че ли са много повече, отколкото това, което не е ясно към момента, но предстои да видим. При всички случаи, забавяне, задържане за някои квартали, то е трудно винаги да обобщаваме, но за някои квартали категорично цените най-вероятно ще се задържат, за други вече започват и да падат, макар и с малко. Тук остава много. Къде, например, падат? В по-крайните квартали. Така е, че това поскъпване, което беше неестествено. По-крайните квартали, те не толкова заради че са крайни, а
Нали, знаем, сградния фонд така е доста устарял в София, в страната. Жилища, които, говорим за панелни жилища, които още са по стандарт БДС, възползвайки се от тази вълна на търсене на имоти, нали, вече си говорим и при тях за цени над 2000 евро, което сега не е най-нормалната, като че ли най-заслужаваща се цена да се плати за в бъдеще, но пък нека и да не забравяме, че ние си оставяме и най-евтената столица в Европейския съюз. Поговорете ми малко от гледната точка на банките. Това, че лихвите растат, води ли до там банките да намаляват сами по собствено желание броя на кредитите, които отпускат? Не. Също нещо, което вече така говоренето стартира с очакваното повишаване на лихвените проценти, трябва да ви кажа, че за 22-а година може би една-две банки с 0,1-0,2 повишиха лихвените проценти. Тоест, все още сме в фазата на говоренето и очакването, но на практика не го виждаме това повишение на лихвените проценти. Това, че БНБ вдига централната, основната лихва, влияе ли? Основният лихвен процент влияе най-вече върху просрочията, ако говорим, нали, за кредитополучатели, когато имаме просрочия към въпросната банка. 10% плюс размера на основния лихвен процент, това не става лихвата, която трябва да плащаме за просрочието. Така че в този смисъл влияе. Но не и ние, с изключение на две банки в България, никоя друга банка не формира лихвения си процент като надбавка плюс основния лихвен процент на БНБ. Дори една от тези две банки, която формира по този начин лихвения си процент, имаха пълното право сега по договор от началото на януари да вдигнат лихвите за съществуващи кредити, взеха решение да не го правят. Да запазят своята клиентска база, за да няма пък и вълна на рефинансиране. Така че на този етап по-скоро го приемаме като някаква индикация, което е в пълен синхрон с това, което се случи и от страна на ЕЦБ, а и другите държави, като Полша, Чехия, Унгария, които са в Европейския съюз, но не са в еврозоната, че лихвите предстоят да се повишават. Сега тук много се говори, че конкуренцията е голяма в България, банките са ликвидни, което е факт, но пък честно казано и в Западна Европа не бих казал, че конкуренцията е по-малка. Напротив, дори там е по-голяма. Ликвидността в системата и там е на завидни нива. Има един индекс, Европейската централна банка поддържа. Съотношение на привлечения ресурс, това са депозитите, които са оставени в банковата система, към брутен вътрешен продукт. И по този индекс България не мога да кажа, че се нарежда в така най-сигурните държави. Напротив, някъде малко под средата сме. Така че като че ли това не са много солидни аргументи в посока тук лихвите няма да тръгнат да се повишават чувствително, понеже е ликвидна системата. Факт е, че е ликвидна. Факт е, че все още лихвите по депозит са около 0%. Ще бъде поетапно. По-скоро очакването, че каквото и да се случва, ще бъде в най-вероятно второто полугодие. Сега нещо, което наблюдаваме в последните 3 месеца е, че дори при последното ми гостуване го загатнахме въпрос с фиксираните лихви. Кога клиентите и по какъв начин все пак могат да застраховат месечните си вноски, когато все пак им се налага, макар и с цялата тази неяснота, но им се налага да изтеглят жилищен кредит сега. Банките започнаха да предлагат все повече продукти с фиксирана лихва за 3-5 години. Да, там негатива е, че в момента лихвата, която ще вземат, е малко по-висока, отколкото ако вземат с така наречения плаващ лихвен процент, но пък си гарантира, че следващите 3-5 години вноската ще ме тази, независимо какво се случва. При този вид кредити наблюдаваме по-така сериозно увеличение на лихвения процент в размер на около 0,5%. За разлика от приплаващи лихви, където или няма промяна, или тя е в порядък на 0,1-0,2. Но много клиенти, всъщност това беше продукт, който отговори на търсенето на клиентите. Много клиенти предпочетаха да си гарантират месечната вноска за 3 или за 5 години, да знаят, че тъй като... Има ли според вас, как да кажем, лош черен сценарий? За развитие на лихвите? За развитие на пазара, за повишаване на лихвите, за невъзможност да изгърмат ипотеки, банките да се окажат солиден играч на пазара на недвижими имоти, което не им е работа. Не им е работа.
такива сценарии хипотетични винаги съществуват. Аз и ние тук анализа, който правим в момента, е изцяло на база финанси и икономика. Но нека да не забравяме, че в крайна сметка правителството утре може да се намеси. Ако види, че се стига до някакъв много, така, както казахте вие, черен сценарий, в който имаме повишаване чувствително на лихвените проценти по съществуващи кредити. Тогава клиентите или ще спрат да обслужат своите кредити, ще станат активни продавачи на пазара на недвижимите имоти. И може рецесията да принуди някои работодатели да... Точно така, да. И това, ако инфлацията продължава да бъде нестабилна, нали, за сега, като че ли данните, които излизат, е, поне, ако спада е козметичен, поне, поне цените страха да растат. Така че това е така добра моментна снимка, но предстои да видим как ще се развият нещата и за в бъдеще. Така че при продължаваща висока инфлация, при увеличаване на лихвените проценти, защото пък инфлацията е пряко свързана с лихвените проценти. Нали? Европейската централна банка и другите централни банки ясно са заявили, че приоритет номер едно е овладяването на инфлацията. Така че ако трябва, бихме минали, биха вкарали икономиката в някаква форма на рецесия, желателно лека, но трябва да бъде овладяна високата инфлация. Така че такива сценарии има, но отново да не забравяме, че винаги предстои политическото решение, което може да наклони везните и да облегчи. Имаме такива примери. А какъв е, положителният, позитивният сценарий? Ами позитивният сценарий е, че... Пазара да се върне към растеж? Честно казвам, за тази година не го виждам да е растеж, но би било добре като сигнал на участници на този пазар, че цените не тръгват главоломно да падат на недвижимите имоти. Защото много се така зачести говоренето в края на миналата година, че едва ли не сега предстои апокалипсис в началото на тази година по отношение на цените на недвижимите имоти, как балона ще се спука, как цените ще се върнат на нива от 2010 година и така насетне. Има ли балонизиране? Ами... При такъв ръст на цените? Ами честно казано, в крайна сметка, когато търсенето е стабилно, а то беше такова, то е, нали, аз лично си го обяснявам с всичките тези трилиони, които се изляха в глобалната икономика, подкрепайки я икономиката след COVID-кризата. Отделно всички ние бяхме затворени, не потребявахме, нали, някои успяваха да акумулират средства допълнително. И много хора осъзнаха, че живота е кратък и трябва да се живее сега. Да. Така че това до някъде помогна цените да пораснат толкова бързо и толкова много. Сега, дали е устойчиво това? Дали е устойчиво, да, предстои да видим, но пак казвам, ние си оставаме най-ефтената дестинация за по отношение на недвижимите имоти като страна членка на Европейския съюз. Много се говори и за други държави, че имотът е силно балонизиран, че се спука и така насетне от години при това. Той в България се говори от години. Еми, продължава да не се случва и може да се окаже, че в така оптимистичния сценарий, както казахте, че някой, ако е пропуснал сега да си купи на, условно казано, на 2000 евро, може би след някой друга година ще си купува и на 3000 евро. Не се знае. Може да паднат и на 1500 евро. Нали? Предстои да видим. Просто това, много има фактори, които не са ни известни. Нали, всъщност с енергийната криза, очакваме 22-а година, като че ли говоренето е, че се отлага за 23-та. И въобще ще трябва да чакаме и да отлагаме. Но ако в крайна сметка можем да правим някакъв анализ, но никога не можем да бъдем сигурни с точност дали това ще се случи или не. Нали, такива залагания срещу пазара, да, някой, който се чувства по-авантюристично настроен, може и да спечели. Много други хора обаче най-вероятно и много ще изгубят. Така че аз лично не съм привърженик на това желание да предугадим на къде биха отишли нещата. По-скоро е трезв, така разумен към песимистичен сценарий за нашите финанси, за нашите възможности, за нашите перспективи и тогава съответно да пристъпим. Добре, към финал съвсем накратко. Идва при вас човек и ви пита, искам да изтегла примерно 150 000 евро ипотечен кредит. Добър ли е момента? Какво ще му кажете? Зависи от конкретната му ситуация. Ако има достатъчно самоучастие, ако доходите са му стабилни, ако така има перспектива на работното си место и така, ние имаме едно златно правило,
Те вече станаха две. Едното е месечната вноска да не превишава повече от 30-40% от дохода. И второто, независимо, че в момента банката предлага лихвени проценти, да кажем на 2,5% осреднено, винаги да се калкулира една стрес лихва от порядъка на 5%-5,5%. Ако и тогава вноската се запази в тези 30-40% и се е харесала имота, да. Подходящ е момента. Може, защото отново, дори сега да имаме година-две с някаква корекция на недвижимите имоти, в дългосрочен план, ако разглеждаме хоризонт от 10 години и повече, те цените отиват все нагоре. И то не само на имоти. А какво означава достатъчно самоучастие? Достатъчно самоучастие е поне около 15-20%, което е и изискването на банките. Добре, благодаря много за анализа, който направихте. Пазете се, бъдете здрав. Желая ви успешна година. Благодаря ви на вас. Борис Димитров, кредит навигатор, гост в студиото на Светът е бизнес. Дано да ви е било интересно.